Сериозно ли? Здравейте хора, това е на игра, която се нарича Pokéland. Както и да е. Може да се изтеглите от Google Play. Ето както виждате. Да видим какво има. И този може не знам. Тук, както виждате, се казва Pokéland. Може да го така. Да, между другото, ако сте гледали клипа с интрото, всъщност го изтрих, защото не знам как да се го сложа на клипа. Мисля, това го направих с едно приложение, пък клипа го правя с друго приложение, защото клиповете ги правя на таблета и това е приложение на таблета. И се махна от тук. Ще свършвам с това, защото няма какво да се прави като днес. Да, чао.